Здравейте, фенове! Аз съм Ангел Бориславов Признаков. Много ми е приятно. На колко години си, Ангел? Аз съм на 9. Само на 9. В кой клас учиш? Трети къл. Добре, разбрах, че спортуваш. Кой е любимият ти спорт? Лека атлетика. Какво ти харесва в леката атлетика? Да тичам за препятствие. Веднъж направих най-впечатляващия номер. Скочих и дадах 5 на тренерката си, ето така. И после паднах на дюшека. Падна на дюшека. Удари ли си? Не съвсем, беше много меко. Добре. И веднъж направих лъвски скок. Лъвски скок, чудесно. Как се почувства от този лъвски скок? Добре. Казах на мама да ме гледа. Хареса ти, че си се справил, нали? Да. Добре, а намери ли си нов приятел в този спорт? Не. А треньора приятел ли ти? Да. Значи си намерил нов приятел. Дори треньора, нали? Треньора насърчава ли да се справиш все по-добре? Опитва се, но не иска. Добре. Ти ми каза кое е най-вълнуващото нещо, което ти се е случило. Това е този лъвския скок, нали? Да. Добре. А другите деца, които тренират, те по-големи ли са от теб или колкото теб? Да. Няколко са по-голями, един от тях е по-малко от мен и е по-бърз. Това е странно. Как се чувстваш, когато той е по-бърз от теб? Зле. Аз един път успях да го размина. За една минута да го помогя, но се изморих. Браво! Тогава се измори, но как се почувства иначе? Беше ли радостен? Бях радостен, че да го мисля, защото победата не е всичко. Но баса на другото състезание, аз първи пресеках финалната линия. Браво, чудесно. Имаш ли желание да си намериш приятели от спорт? Да. Ти ще бъдеш ли добър приятел на тези деца, с които спортувате заедно? Да. Какво би направил, за да покажеш, че искаш да си им приятел? Искам единствено да ги попитам. Какво ще ги попиташ? Извинява, искаш ли да сме приятели? Съжалявам, малко съм срамежлив. Добре. Ти какво би казал на децата, които не спортуват? Би ли им препоръчал да спортуват? Не съвсем. Просто ще ги помоля. Добре, защо? Какво дава спорта на децата, според теб? То може да ги измори, а че ги помоля, искате ли да спортувате? И те ще кажат не, значи не. А ще кажат да, значи да. Точно така, но ти от твоята гледна точка на теб ти харесва да спортуваш, нали? Да. Какво ти харесва? Какво би им казал? Елате да спортувате, защото... Това е за здраве, спорта е здраве. Добре, освен това? Това, че се запознаваш с нови хора, не ти ли харесва? Харесва ми. Разбира се, много е хубаво. Това, че един ден ще си намериш добри приятели в спорта, харесва ли ти? Да. Това, че ще ходиш на състезания с тези деца, харесва ли ти? Да. Да. Ето виж колко много неща можеш да им кажеш на децата, които не спортуват. Така, ако някое дете е по-слабо в спорта от теб, ти би ли му помогнал? Да, бих го научил да е по-бърз от теб. Добре, какво би му препоръчал, за да е по-бърз? Да се тренира повече, ето така, да не му да тича. Да тича по-бързо, така ли? Да. А някаква тайна в леката атлетика, знаеш ли, която да му помогне? Да. Например? Например, да се упражнява с лъвския ми скок. Така да се упражнява много далече, така силно да тича и да скача, да чушека. Добре, ако той случайно не може да успее да се справи с бързината или с изискванията на спорта, ти би ли го успокоил, ако той е разстроен? Да, бих му казал спокойно някой ден, ще отвикнеш, като мен. Добре. Аз точно в втория тест научих веднага да оправя цялата лекоатлетика. Чудесно. Значи би го подкрепил, нали? Да. Би го успокоил, би се държал приятелски с него. Да. Да, чудесно. Бих му помогнал да се загрее преди да почне да бяга бързо. Добре, значи да загрее, за да може мускулите му да работят по-добре. Нали така? Добре. Благодаря ти много. Другия път ще продължим.
Да. Да кажем, че довиждане. Довиждане.